Нашето студио се занимава с projection mapping и всякакви визуални ефекти, интерактивни инсталации за събития, за изложби, за сценични шоута, всичко, което е свързано с new media и видео. Като основният ни фокус е projection mapping. Четох преди известно време, че човек много точно трябва да определи сферата си, в която се занимава. И да, ние се занимаваме с визуални изкуства, но всъщност всеки път, когато някой дойде при нас, казва: искам вау ефект. Аз мисля, че ние се занимаваме основно с да предоставим на хората experience, а на хората, с които работим, вау ефект. По-интересните моменти, може би, от нашата история, примерно бяхме автори на първия projection mapping в България, преди това имахме главно проекти навън, преди да представим технологията в България. Това, което ни помогна, че бяхме едни от първите, които се занимават с такъв тип изкуство в Европа и много хора бяха ни научили, включително технически компании. И реално повечето ни проекти са били навън. Във Франция и в Белгия имаме толкова много шоута. Там, особено в Белгия, сме правили шоута на 10 абатства. Имахме в катедрали, съответно, интериорни шоута. Първия projection mapping, 3D projection mapping в пещерата Хан в Белгия. Много интересни проекти сме имали там, както и във Франция. Този период доведе много хора да научат за нас и в Близкия изток, макар че в Близкия изток бяхме спечелили едно участие за един конкурс за едно шоу за емира на Кувейт 2011 година и беше доста интересно, като интересен експириенс. 2015 година едно от нещата, които ни се случи, спечелихме първия шампионат за projection mapping в Берлин върху Бранденбургската врата. Затова и толкова ни е любима вратата, или поне на мене. Тази година ще правим за 6-ти пореден път шоу върху нея за фестивала на светлините в Берлин през септември месец. Всъщност фестивала на светлините 2015 година беше един много повратен момент за студиото, тъй като тази награда просто, така да се каже, ни изстреля в едно друго ниво. На следващата година участвахме в един фестивал в Москва, където проектирахме върху Большой театър. После отново в Берлин, когато през 2018 спечелихме отново шампионата в Берлин и тогава вече самия фестивал и компанията, която седи с него, ни предложиха партньорство. И от тогава всъщност ние сме основен партньор на Festival of Lights. Правим много проекти за Берлин и извън Берлин, като фестивали и общо всичко, което се проектира на самия фестивал, минава през нас. Марина е арт-директор на фестивала. Разбира се, Ван Гог е нещо, което е едно от нещата, което лично мен супер много ме зарадва, един от проектите, които ми върнаха надежда за това, че изкуството може да бъде представено по всякакви различни начини. Получихме поканата от наши партньори, които са холандска компания и австрийска компания, като австрийската компания Pani Projection е първата компания, която се занимава с светлинно изкуство върху сгради. Те ни поканиха като партньор да се включим в този проект и да разработим цялото стори, да помогнем за техническата част и съответно да направим цялото съдържание. Проектът е доста амбициозен, тъй като такъв тип шоу в затворено пространство с 3D архитектура, в такъв формат с сторителинг няма, нали, като еквивалент за артисти. А това, което е неразказано, е
тяхната среща на два гения нали, като артисти, които ги срещаме на едно място, което те са живяли заедно, нали, в този квартал, където е самата Нордъркърк или Северната църква. Предизвикателствата бяха няколко. Първо, самата църква е доста голяма, макар че от видеото, ако няма човек, нали, трудно е да се прецени, наистина е доста впечатляваща и голяма. Като цяло, как да се позиционират проекторите, броя на проекторите и най-вече позицията на проекторите трябваше да бъде съобразена така, че естетически да не нарушава дизайна на църквата, защото тази църква функционира въпреки всичко. В неделя е деня, в който шоуто не се проектира и съответно хората са на служба там. Нали. И това беше предизвикателство и за техническия екип, как те да скрият проекторите, така че да не се виждат. Второто предизвикателство и най-голямото е как да бъдат разпределени самите проектори, да имаме правилна и висока резолюция на изображението, тъй като е проект и тема, която не трябва да се прави компромис с това. И другото е, ние искахме да показваме високи детайли и, така да се каже, близки на много текстурите, тъй като те са интересни, да речеме, в произведенията и на двамата артиста. И съответно системата, която да възпроизведе всичките тези 34 проектора в ужасно голяма резолюция и ужасно голям файл. Финалните файлове бяха около 4 терабайта. Всичките видеа, защото е 40 минути. Но самия синхрон и правилното възпроизвеждане беше, нали, също много важно. Съответно, ние направихме скан на църквата, което даде старт на нашата работа да направим дигитално копие на архитектурата на църквата, за да можем вече да си проектираме, да си позиционираме нашите виртуални камери и виртуалното ни платно, върху което да направим шаблон, за да може всички в студиото да работиме. И накрая този шаблон всъщност е, така да се каже, тапета, макетчето, което мапваме върху самата архитектура. Уникалното на шоуто е, че ние всъщност имаме огромен късмет с това, че имаме абсолютно автентичния глас на художниците. В смисъл, ние стъпваме върху писмата на между Винсент и брат му Тео и други приятели артисти негови. За късмет Тео е запазил до голяма степен над 900 писма има, които са запазени и непокъпнати, и това реално са думите на артиста. Тоест, ние не само знаем какво той е оставил, каква палитра, какви бои, как стигнал до тях и така нататък, ние буквално виждаме неговите думи, но неговия начин на изразяване, което е страшно богатство. Всъщност неразказаната история за Винсент и Рембрандт е един проект, който преди да стигне до нас има още години назад история. 7 години се търсят варианти за реализацията на проекта, включително той да се възпроизведе, той да се случи в Западната църква в Амстердам, където пък е погребан Рембрандт. И това е някакъв друг нюанс на историята, но в Северната църква Рембрандт и Винсент се срещат. Започнахме от писмата, започнахме от допирателните между двамата, основната допирателна. Всъщност, семейството на Ван Гог, той има няколко чичовци и баща му включително. Половината от семейството му са проповедници, другата част се занимават с изкуство. Реално той от малка закърме с изкуство. Отделно в по-нататъчен етап в кореспонденцията с брат си, Тео заминава за Париж, той става арт-дилър, нали, в по-напредналата част от живота си. Тео издържа Винсент и той на практика му праща офорти. Офорти, които голяма част от тях са на Рембрандт всъщност. И на практика това е едно от запознанствата му с Рембрандт и той винаги се докосва до него. Те са много подробни в описанието, в комуникация, т.е. много често реферира Рембрандт като усещания, като случка, като желание, мотивация да рисува, защото той има също дилема дали да се занимава, дали да стане духовник, дали да стане художник и се търси, нали, през целия си живот. Реално това, което прави шоуто толкова специално, е, че
когато Винсент е в Амстердам и обикаля всички, той учи за проповедник, обикаля всички църкви и в неделя всички служби, за да види какво аджеба правят проповедниците, нали, как го правят в действителност. Той влиза в Нордеркерк, в Северната църква, вижда една жена, която много му напомня на един офорт на Рембрандт, жена, която заспива докато чете Библията. И реално това се случва в Северната църква в действителност. Това е една от първите референции за Рембрандт в кореспонденцията им, която е много, много приятна, защото те имат над 200 години разлика в битието си. И реално мястото на проекцията е много исторически предопределено някакси. Много приятно се случва. Оттам насетне, когато имаме готова ясна картина къде са допирателните между двамата, трябваше да се вземе решение по какъв начин построяваме шоуто и реално ние решихме това да стане през живота на Винсент. Всъщност това е разказ за живота на Винсент и влиянието на Рембрандт върху него. Разказ, в който много добре можем да проследим как Винсент стига до решението да стане художник, как Винсент, целият му стил как еволюира, защото ние проследяваме, т.е. в началната фаза имаме артворкове, които са на студиото, на всички артисти, и имаме картини на Рембрандт, с които илюстрираме чувствата на Винсент, до момента, в който се появяват и първите картини на Винсент вече. И в началото е много интересно, защото той е с много по-тъмни цветове, той може да вижда само картините, които са около него. Те не си пращат картини, те си пращат офорти, те си пращат сухи гли, такива отпечатъци. Няма... интернет го няма. Вкратце. И реално Винсент рисува в много по-различна гама. Тео, когато отива в Париж, му казва, тук импресионистите правят страхотни неща. Той не може да го разбере, защото той реално тези цветове не ги вижда. Впоследствие Винсент отива в Париж, вече цветовете му стават съвсем различни. В Прованс пък стават съвсем различни, с различната светлина там. И е много интересно как в 40 минути наистина виждам как стила на Винсент разцъфва пред нас. И е особена комбинацията между гласа зад кадър, т.е. неговия глас и картините, които са в определения момент, защото той има много драматични етапи в живота си, всички знаем, в които рисува с някакви цветове, които са най-концентрираното жълто, еуфорично жълто, така ако мога да го кажа, на света. И палитрата му адски ярка. А също време той е супер тъжен, супер, което е големия парадокс. Това, което бих допълнил е, нали, ние разказваме историята и на Рембрандт през призмата на Винсент, когато той търси инспирация в неговите картини, или когато го копира, т.е. копира, но през артистична интерпретация на това, което вижда или това, което е нарисувал Рембрандт. Има много такива картини и те са много интересни и ние сме ги показали, сравнили, така да се каже, нали, едно от най-интересните Ангела, което той е нарисувал и което се получи много пъстра, интересна сцена в самото шоу. В проекта за Ван Гог главно анимирах картините на Ван Гог и на Рембрандт.
понякога трябваше да дорисувам разни неща, понякога трябваше да раздвижвам хората, мелници раздвижвах и всякакви неща, небета, дървета, птици. Дорисувам ги дигитално на таблет, на една програма, която се казва Procreate, или ако няма нужда от дорисуване, за да се раздвижва, директно използвайки Photoshop и After Effects. За пример, мога да дам мелниците. Тях дорисувах, може би, т.е. раздвижвах, използвайки 3 програми, може би, като започна от таблета на Procreate, когато трябва да си отделя различните маски от небета, всички елементи, които биха били необходими, след което в Photoshop дубликирах някои от елементите и след това в After Effects раздвижвах всичко. Together with Carlos, we had one situation where he had to animate this angel, and then because he had to duplicate it so many times, and he needed one full angel with a feet. So he asked me, "Can you make this angel because it was only drawn until the knees or something?" And he was like, "Can you draw the feet?" And I was like, "Okay." And I tried, and I take different textures from his already made painting, and it looked pretty close. Yeah. My work behind, well, I think in this project it's been pretty similar. Everyone approach, like, well, in the artistic part, because every sequence was different. So we based everything on Straho's script. That it was pretty cool because he was around Van Gogh's life and his meeting with Rembrandt, and somehow it was leading the viewers through the whole story with the important paintings. And that was interesting also for us to how to approach this point of view from the artist, and also based on the paintings. So my main job here, it was to tell the story from the painter based on the different paintings somehow, and transmit to the viewer like this essence. Mostly that was at the same point the main difficulty of the thing, because you had to base a lot on the painting itself, and you don't want to destroy somehow this view, so you had to be like kind of careful with this. And for me, for example, it was interesting working with Annie because she can draw and she can kind of mimic more the style that we were looking for, and for me, I cannot draw, so it's good to have this symbiosis with different parts of the team for looking for the different specialties. Yeah. За тази сцена исках максимално да се доближа до усещането за рисуване с четка. На един екран се вижда крайния резултат, а на първия екран реално се вижда алгоритъма, който изчислява в цветове позициите на съответните четки. Тоест, реално всичките тези цветове, това са позициите на четките и спрямо
смяната на цветовете на пикселите, се получава това движение, всъщност флуидното движение и целият алгоритъм се смята вътре в тази текстура. Дедо беше измислил една специална система, която да генерира бръш строкове от същите четки, които са използвани съответно на картините, за да може да ревилне съответните картини и да има движение и мощност в самата картина. Той си играе с релефа на четката, с движението, за да се получи флуидна система и накрая да се стигне до самия резултат на самата картина. Като цяло искахме да подходим по различен начин, както креативно, така и визуално. Затова трябваше да намерим различни уникални малки черешки, в смисъл малки черешки, за да е нещо, което е уникално визуално, и техники, които сами да разработиме, и визуални така да се каже, ефекти, които да бъдат различни, т.е. хората да откриват и да бъдат изумявани от нови неща, които не са виждали. В този ред на мисли ние използвахме различни технологии, от изкуствен интелект, машин лърнинг, скриптове, както алгоритми, които Дидо показа, че е използвал, до всякакъв тип интересни симулации и 3D симулации и визуални решения. Много интересно, примерно, много картини, които бяха с лошо качество, когато сме ги заснемали, или картини, които ги няма никъде и те са с супер малка резолюция. Благодарение на машин лърнинг технология успяхме да ги оголемим до 20 пъти отгоре и да поправиме артефактите, които бяха вътре, за да можем да правим много големи зум и близки кадри и детайл на текстурата, да можем да си взимаме четки от самите картини, които да клонираме и да визуализираме и симулираме в различните сцени. Буквално много от картините са с много малък размер. Те са, да речем, 15 на 20 см. Фасадата, една от фасадите, да речем, основна, върху която светиме, е 20 на 10 метра. И в един момент наистина се получи страхотни резултати, се получиха с това нещо като постижение. И другото, което е много интересно, адски много технологии, които Маро пионерстваше, нали, и всички в студиото приложиха, винаги бяха прилагани с идеята да остане завета на двамата художници. Тоест, много внимавахме да не влеземе в тяхния свят, да не изопачиме картините, да не използваме по лош начин всичко това, което те са оставили и са направили, а винаги да е с най-много респект към тях. Да, внимавахме да сме в тяхното време, така да се каже.